24/7 преди, бе. Ей го сайта! Мале, човек! Roblox.com. И първата игра, дето виждаме, Jailbreak, Holmes. Най-играната игра в канала Дъмбеловци. Добре дошли в Bulgarian Roblox Gaming. Тъй, завръщаме се в Roblox от години. За пръв път поставих рекорд. В смисъл, последните 3-5 години няма ден, в който да не съм влизал в този сайт. И за пръв път от 2 месеца горе-долу не съм играл. И се връщаме Fresh New, нов апдейт от кога не съм играл на Roblox. Аватара ми сигурно е някакъв смотан. Специалният Team Bolt мърч. О, чакай, имахме група, бе. Чай, тук някакви работи се случват. О, вижте. Тимчо ми открадна картофите. Въй, вижте, има контент. Окей, брат, гледайте. Нашата група, влезте в нея. Чайте, че аз не мога да свикна още. Разгледаме новия апдейт в Jailbreak. Тъй като направих един пол в нашата група и всички сте гласували. Къде камеха да разглеждам апдейта, ето вчера, гледайте сам. Забавно, снап... в чайто, ти за Майнкрафт, да, ама чай малко. Апдейт на Jailbreak да завърши Survival. Всички ма молят Jailbreak да се върна в Roblox. Момента на истината. Въй, човек, защо всичко е 4К, бе? Сезон 3. Сезон 3, завръщаме се в легендарно. Тъпя. Сега трябва да го правя наново, защото... Окей, Дъмбел си легендарния момент, лоудинг скрина на Roblox, маля, от 2 месеца не сме влезали тук и се разплача. Той е детски. Скъпи Дъмбеловци, ето го третия сезон, Jailbreak, легендарната игра в Roblox. Завръщаме се след 80 години, най-сетне сме тук. Графиката е 4K. Дни и нощи, 2 месеца без игране на Roblox. Тук сме в легендарната игра, най-сетне Bulgarian Roblox Gaming се завръща при вас с най-новия апдейт на Jailbreak. Всички, които искаха да гледат. От тук се ескейпваше, доколкото помня. Astonishing moment. Delightful moments in history. Брат, не знам защо, защо всичко е в 4К, бе, брат? Може да снимаме и тъй. Ще лагва ли? Най-вероятно. Още не съм си оправил настройките, не са притесняйте. Също си е като преди. Някой, ако не е гледал старите ми видеа на Bulgarian Roblox Gaming, тук горе са в стария канал, който вече е за влогове и филми. То ще е за гейминг вече, ако не знаете. Тук ще се качват всички продължения и нови започвания. Всичко ще е на ново. Разбирате ли? Гледайте какво става тука. Само да не лагва. Вижте, тук са сложили някакво хаштаг 3. Чай, той не беше ли старо? Той го помня там с BMW-то. Ама... ето вижте сега. Looking back. Върнали са старите работи. Вижте Мини Купъра. Looking back, смисъл тези работи, дето ги изтриха. Аз помня, не съм играл отдавна, ама спомням тези работи. Тая игра ми е в сърцето и в душата ми беше тази игра. Чая са, Reward, Abort, Котра, Rob to Small Stores Gas Station without dying. Вие са оляхте, ние сме прота, тук гледайте какво става сега. Като тръгна са... Ало, брат, даже не мога изляза от... Чакай, нали знаете как процедират неща? What? Не мога карам, брат. Чайте сега. Софтбокса, както виждате, имам софтбокс. Сега ще ви покажа какъв ми е софтбокса, как работи. What? Върнали са BMW-то? Не, то ти ново.
What, има някакъв Мустанг, имаше някакво BMW преди, не знам. Ама не. О, Rifle Free! You need Game Pass, брат, ай стига, дай, вземайте всички пари. Отиваме да апгрейднем. Ето гаража, бе. Аз всички работи ги помня. Виж сега, ще вляза точно вътре в гаража. What? Ето щеш да е яко, ако бях дебаунснал и да изляза точно като се смени всичко. Ама... Сега нека да видим какъв е новия апдейт, бе. Чай, нямам си никаква идея. Season 3 looking back to vote homes, apartments, crews, play with friends and the crew button will... Той не ни трябва. I don't have friends. That little... Nostalgic Jail... Какво? Стария ли, бе? Ами... Police Raids, какво значи това? Те могат да обират? Кога ма арестува тапанар гаден? Лаз, за кой толкова светло е? Bright light. Дъмбелци, да станем ли полицаи, защото... Не, няма да станем полицаи. Полицаите съкват. Гледайте, че фьючера ли е? Не, те не ползват фьючер, защото нещо не работи. Може би. Ти фьючер графиката ли е, бе? Полицаи, ето сега ще се скрия от тях. Как ще ма видиш оттам, бе, брат? Къде гледаш там, бе? Как ще ма види оттам, брат? Буквално няма никакъв шанс да ма види оттам. Бягай оттам, бе, бягай от... Да, брат, бягай от... Какъв е шанса оттам? Какъв е шанса? Бягай ти от тука, бе. Walk through sewer, climb out. Бягай тука с твоите типове. Сякаш не съм играл. What? Слънцето е много странно. Чакайте сега, той значи стария мап ли е? What? Той не е стария мап. Че Old Nostalgic Jailbreak Map. Ко значи това? Да не би да са върнали стария чаптър. Предлагайте на какво да е следващото видео на тази игра, някакви игри. Може да върнем българен Roblox Gaming и той може да го върнем където му е мястото. По-скоро той да ме върне където ми е мястото. Предлагайте в коментарите... Ще бягаме до бензостанцията, че да увеличим графиките. Бягай, бе, сега почва ли да ме гони? Ей, този бяга нашия приятел. Предлагайте долу в коментарите на какво да играем Minecraft, ще снимаме поредицата, ще я довършим. Най-вероятно предлагайте игри на Roblox, защото аз не знам как се играе, аз вече не съм играл 2 месеца, трябва да научите вече новите работи, които съм изпуснал. Коментирайте долу да видим. Изпускам дълга коса между другото. Да, няма повярвайте. Аз докато говоря тук за някакви физики работи, стигнахме до мястото. Help me please, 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 please! Please help me please! АТВ-то оправили ли са го, бе, човек? What, за какво за човек като кола? Не, те си беше. Оправили са АТВ-то, най-забавното нещо в играта. Вжом! Черно пуши. Белци, ако ми каже, че Ферарите са го изместили, направо ще се гръмна. Да! Той са брат, кое му е Nostalgic Jailbreak мапа, бе, брат? Същия мап си е. Някой да ми обясни в коментарите. Той си е същия мап, който го оставих. Май. От 2 месеца не съм играл. Дайте да разгледам сега новите работи. Какво има ново? Police Dogs. Чая да извикам някой от сървъра да ми помага, че... For sale. Този го купи. И щом всички си купуват апартаменти? Бягам тук, разглеждам апдейта, бе. Аз имам лиценз, бе. I can't be touched. Имам лиценз, разглеждам апдейта. Нямаш право. Имам сертификат попълнен, че съм лице, което не може да бъде присъдявано. Нямаш право. Не може да ме убиеш, бе, човек. Аз разглеждам апдейта, правя контент за видео, човек. Попълнил съм договор. Че съм лишен от всякакви присъди и неспазване на закона са ми позволени в договора за контент. Everyone, може ли да хелпите с новия
Jailbreak update, понеже съм нуб. Понеже влизам и гледам, съм нуб. Гледай ти мърча как изглежда, то не са новите графики, ама... Не, май са новите, ама някак си по-намалени. О, ти са новите графики. 100%. Така сянка няма в другите. Явно са ги фикснали, ама първият път като го релиснаха изглеждаше като GTA 5 бе. Лутли си, дано пак да го направят те. Help Police да рейд да чакайте, ето нов апдейт, май. Чакай малко бе, бягай от тука бе, бягай от тука, идиот с идиот гаден. Щеш да ме убий човек, няма да се го простя. Чайте да купим 10к. Дайте сега ще разгледаме новите апартаменти първо. Чайте нещо питаха ли в групата? Я гледай сега апартамент. Вау, ти много реалистично са го направили. Кво? Цялото го къстъмайзваш ли бе? Баси лудите. Не, сега ако има фурничари за билдване, тази игра е по-добра от Adopt Me. Тя без е по-добра от Adopt Me, what? Кога съм харесвал Adopt Me, what? Items. Не брат! Утли си човек, има цяла система за билдване ли бе, брат? Не, тази игра заслужава първо място, човек. Не бе. Jailbreak заслужава вече да е на първо място. Не, директно наслагайте на първо място. Бягайте. Сега, например, може да си купя един стол. Гледайте какви саунд ефекти. Може да си купя един стул. Може да си купя един ламп. Чай да не се легавя. Заболяма тук косата. Той като компютър симулатор. Modern Desk. Я да видим. Defense. Inventory. И гледайте са. Мога да сложа стол. И мога да сложа стул до него. И мога да сложа един... You place all of that you own. Чакайте са, искам маса. Dining room. Да. Искам един стул още. Стол де. Чакайте са. Значи тук ще сложа стола. Дай бе, дай. Брат, той е много добро. Брат, смятай билдинга да аднат. Той променя тотално играта, човек. Виж колко колко геймплей добавя това. Той е нереално. Може. What? Мога ги буташ ли бе? Баси майката. Ще го сложим наобратно. Окей, дъмбеловци, готови сме с апартамента, очаквайте апдейти с апартамента. Искам сега да видим другите апдейти, например Help Police Raid the Programmer's Crew. Как? Как да го рейдна? Ако ми кажете как? И там, ама не бе, той PowerPoint-а ме... Set off the alarms. Не мога го разбера, брат. The bank truck is ready to be driven. The player must be seated to start... Бягай от тука, извикай ти някой бе, брат, тази игра не може да се играе индивидуално. Как да си купи полицейско куче, бе? 2000 years later. Откъде да купя, брат? Сезон паса сигурно. Пари ли трябва да дам, бе? Полис контракт. Не, бака, те са го направили просто. Има някакви летящи чини. Я карай. Не, бягай бе! Ти съм тъб! Такива проблеми с лайтнинга имах бумболем, човек. Помните ли, маля, човек се светиш? Аз го правих, защото имал някакъв скрипт, дето ми бута настройките автоматично, като са стартни сървъра, сменя лайтнинговите на определен брайтнес, смисъл с цел да направи по-реалистична играта, и аз го бутам, човек, се опитам да го правя, а то е сетнато, човек. И едва го намерих този скрипт да го изтрия и да се оправи вече. Дайте коментари, ако съм изпуснал нещо, дето трябва да видя, ще направим второ видео. Защото го цъкам себе. Все го бъркам с W, човек. 10-15 години стаж и пак. Ади бе. Ето го тук някаква червена сграда с някакви ето!
Има голямо доге отгоре! Има голямо доге отгоре, дъмбеловци! Има голямо доге! Чакайте, има ли доге? Искам той немската доге. Сиера, бяга тук, бе. Не. Искам немската. Само такива има. Супер. Брат, трябва да правят светлина, човек. Не от графиката. Самото нещо, не знам. Сиера. Как ще окръстим? Дъмбелци, как да окръстим? Дъмбел Панчо. Не, много е дълго. Дъмпанчо, искате да окръстим тъй? Добре, дъмбелци, дайте ме предложение или Дъмпанчо ви харесва, защото исках нещо с дъмбел. Добре, Дъмпанчо ще се казва. Как няма да дам 50 000 лева? Той са ми най-добрите вложени в пари, човек. Той има най-много смисъл да се вложат пари в кучи, човек. Всичко друго, дето съм изхарчил пари, е било на празно. Без да се замисля. What? И то следва... Не бе, Дъмпанчо е... Дъмчо. Брато, срахте са. Дъмбел пен. Има с... Добре, бе. Дъмболт. Бе, брат, как всичко е тагнато, бе. Добре. Трябва да е някакво... Тим... Рен. Тими 535. Да, брат. Няма... Тимчо. Добре, бе, брат, усрахте се. Тимчен. Добре, бе, къде тага, къде... Окей, Тимдог. Тими 535. Ко да правим? Нищо не мога да направя, брат. Не мога го кръстя. Супер ноб. What? Той някакъв истерек ли? Измисляйте име долу и да не е стагове. И брат, какво ще прави? Той ще хапе ли са хората? Какви са тези физики, бе? Вижте какви анимации има, бе. Мали човек, вижте какви анимации има. Глей. И ляга. Глей. Брат, и много реалистично е направено. Чай с камерата? Не. Гледайте го. Ако мига с очите, човек. Не, там е. Има някакви стабилни анимации, човек. Гледай го, бе, брат. Брат, аз тъс игра, брат. И слагам такова. Звезда. Заслужава. Тъс игра ми заслужи обратно звездата, човек. Сега я давам. Че да на мен. Сега ако някой ме уби, ще ми руини. Айде от мен. Your mom! Yeah! Брат, всички ми се цопват тук и ги арестувам. Кучето носи късмет, ги атрактва. Кучето е атрактор. Всички идват тук. Всички ги арестувам и гледай, целия сървър арестувах. Ако искате повече видеа на Jailbreak, нека това видео събере 10 лайка, ще направим втора част и предлагайте в коментарите някакви нови типсове и идеи какво да правим. Мога да направим второ видео на други игри. Your battery is low. Чакайте. Дъмбел, свършвам батерията, ама... Кучето се вози на капака, не брат, той ми е прекалено сладко, дъмбеловци. Това е края на това видео, просто не мога да издържа от радост, просто в какво се е превърнал Roblox от childhood ми до сега. В смисъл, в добрия смисъл и трябва да асимилирам всичко, което се случва и това доге как е застанал на капака. Ще се видим в следващия епизод, дъмбеловци, айде, heads off, дъмбеловец, айде, чао.